Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мостакова. Добър ден. Трима души са задържани след поредното нападение в столичен мол миналата вечер. Това потвърдиха от СДВР за Нова. Двама от тях са непълнолетни, а третият малолетен. Стоян Нешев ще ни разкаже още за случилото се миналата вечер. И има ли вече още задържани? Стояна, здравей, слушаме те. Добър ден! Нападението е станало пред очевидци, след като 23-годишният служител на кафене е направил забележка на групата младежи да не плюят по клиенти и персонала на заведението. В отговор на това, тинейджерите се нахвърлят върху служителя с юмруци и ритници. А според някои очевидци и с боксове, имало е много хора, които са се опитвали да ги спрат, но и те отнасят удари. След нападението младежите бягат, полицията задържа трима от тях по-късно. Те са непълнолетни, а както каза и ти, сред тях има и малолетен, който, знаете, не може да носи наказателна отговорност. Пострадалият е в болница. Още разказваме с Алис Дамянова и Татяна Йорданова. Спокойната работна смяна на Беатрис и Албена се превръща в ужасяваща ситуация. Видях първоначално две момчета, които минаха през магазина ни и търчаха, охраната след тях. И след точно няма и две минути се чуха викове отдолу от партера. Група тинейджери нападат служител на заведение в мола. Гонеха един от служителите, сервитьор, който се е качил нагоре да им прави забележка, защото са плювали по самия персонал и по клиентите на сладкарницата. И оттам започва, от първия етаж започва разправията и гонитбата. Догонват го до средата тук, където е информация, и го бутат на земята, поваляват го, почват да го ритат слабените в корема и с боксове в лицето. И подналитаха и по клиенти, и по други служители на мола. На земята беше целият облан в кръв. Няма как да се защити при тази ситуация, защото със сигурност момчетата имаха и боксове. Като видях нанесената рана на момчето, това нямаше как да се случи, нали, с голи ръце, ритници, тупаници, с всичко, което беше възможно да се удари. Въпреки че цялата налична охрана на мола се притекла на помощ, всички нападатели са избягали. Охраната на мола не е успяла да ги задържи? Не е успяла. По не знам какви причини. Очаквах, че, нали, ще успеят да се задържат, да дойде полиция, да се вземат адекватни решения. Не сега полицията да аджиба да се чуди кой къде и защо е. Екип на спешна помощ го откарва във ВМА с комоцио. А още същата вечер полицията успява да задържи трима от нападателите. И тримата непълнолетни, един от които дори е малолетен.